Заповядай в асансьора, стискам ти палци, Джуджи! За това говорим. Дами и господа, заредете се на вълна веселба, защото на сцената излиза Джуджи, която тази вечер ще ни поздрави с рожден ден. И специално Фънки ще поздрави, преобразена като великолепната Мая Нешкова. Дами и господа, аплодисменти за вечно раздаващата се Мая Нешкова! Жена, дай покривката! Вие сте! Хайде! Календара има всеки място и за своя ден. Знае си от край човека, че тогава е роден и на този ден ще мине да го поздрави света. После в часовете сините близки ще се съберат и по броя на годините тихи свещи ще горят. Честит да бъде този ден, в който всеки е роден и е поел да се жажда. Честит да бъде този час, когато ти, когато аз, когато някой се ражда. Нали с децата ни света се подновява всеки път, зато е млад този свят. За приятелите наши нека стигнем тежки чаши и отпием глътка вино. Нека зло да ни забрави, да сме живи, да сме здрави и живеем 100 години. Так годините минават, няма начин да ги спреш и със всяка се прибавя твоя празник, нова свеж. Ала ти не дей тъгува, даже в тебе да боли. Днес е време за празнуване. Кой нали? Днес е време за балуване. Всички свещи запали. Честит да бъде този ден, в който всеки е роден и е поел да се жажда. Честит да бъде този час, когато ти, когато аз, когато някой се ражда. Нали с децата ни света подновява всеки път, зато е млад този свят. За приятелите наши нека стигнем тежки чаши и отпием глътка вино. Нека зло да ни забрави, да сме живи, да сме здрави и живеем 100 години. Мерси много! Обичам ви! Дами и господа! Рожден ден! Дами и господа, аплодисменти за Мая Нешкова! И за лирическия герой от нейната песен Зуйка! Той е моят рожден ден, край няма, казвам ви! Ей, нагласена работа ви казвам. Как пък точно се падна тая песен, когато Зуйка празнува половин век? Що ли се падна миналия път? Питам, що ли се падна миналия път? Ма не е нагласено, просто аз съм роден по време на промата. Това е, че съм роден през септември. Нас да се оставим. Аплодисменти за Джуджи, дами и господа! Гласувайте!
Гласувайте за нея на номер 17 402. За първи път публиката ти беше на крака. А не за първи път, гледай си работата. Така ли? Те другия път станаха да си го от предния път, когато пак бяха на крака, ма си тръгваха. Сега са първи път на крака и останаха в залата. Аплодисменти за Джуджи. Фънки, всеки момент ще дойде линейка с система, ще сложат, спокойно да с теб съм го мислил. Не беше лошо. Значи аз, даже беше хубаво, аз ако бях на място на Маги, което не е изключено другия сезон, да провоцирам това да седна на твоето място, щях да ти дам първо 3 точки, със сигурност, и щях да взема 3 от Зоека за много лошо актьорско изпълнение и щях да ти стават 6 точки. За първи път ще ви получи 6 точки. Аплодисменти за първата шестица на Джуджи. Шест точки. Така, това беше специален поздрав от Маги за теб. Това е моя любимата песен. Колеги, пак да я чуем, ако е възможно. Маги специално искаше за тебе да я чуем. Имаме ли възможност? Това е един европейски изпълнител. Това вече е гавра с журито. Това вече е абсолютна За гавра с колисите ми журито. каза, искам да поздравиш Гавра. Майя Нешкова с това парче. Или Добре, Джуджи, да по-точно. дай сега, искам да те питам следното нещо. Какви указания ти даде Майя Нешкова и кога ще ги видим естествено на кафе? Ще ги видим на кафе утре, обаче тя ми даде указания, които аз не можах да изпълна на 100%, но каза ми да пея от сърце и аз го направих. Беше Така. малко фалшиво, но... Кое не изпълни тогава? Но да не забелязваме, А кое нали? не изпълни? Не. Това не изпълних, но иначе си дадах душата и сърцето и дигнах Добре, публиката да на чуем. крак. Хилда, ти казах не, какво не? Аз първо искам да ти кажа, че ако Маги те покани другия сезон, ти ще станеш най-добрата. Такова устремително развитие имаш, невероятно. Добре. И най-важното, създаваш празник на сцената, създаваш твоята атмосфера на сцената, радваш и нас и въобще страхотна си, Аз Джуджи. друго не мога. Няма нужда друго, това стига за всички. Искам да чуем Фънки, остана ли му душа и сърце. Фънки? Така. Добре, имаме време до 11:15. Ако кажа, Сем ще ни отпуснат още. че съм възхитен, няма да е достатъчно. Целувай! Добре, Милица. Милица. Джуджи, искам да ти кажа, че за мен всеки път, когато се появиш на сцената, е празник. Ти си голяма душа, страхотна си и наистина си по-добра от някои участници. Аз искам да чуя и аплодисменти за Майя Нешкова, която също ни е на гости. Да чуем и нейното мнение. Ето е Майя. Благодаря ви много. Благодаря. Благодаря. Джуджи беше прекрасна. Аз се гордея с моите дубльорка тази вечер на сцената. Благодарим, И благодарим, съм сигурна, че ще разделим сънародната любов. благодарим. Благодаря ти, майче. Така. Джуджи очаква вашите гласове номер 17 402. Заповядай на дивана, аплодисменти още веднъж за нея.